Знаете ли, че много цигулари потвърждават, че дори при ежедневно употребяване на цигулка е необходим около половин час свирене на ден, за да се събуди инструментът и да разгърне звука, който е имал предишния ден? В книгата «Звукът» един от най-известните съвременни лютиери разкрива тайните на своята професия. Всички фази от изработката на една цигулка, избор на подходящото дърво до оформянето на свода. Също така авторът разказва и за лакирането на инструмента. Според автора на книгата «Звукът» ние се превръщаме в звучащ инструмент, когато неизказаното и непроявеното в живота намери изкъс у нас. В книгата «Звукът» ще прочетете още за цветовите нюанси на звука, за мъдростта на дървото, за тайната на лъка, за концертът и още много друга ценна информация. Книгата «Звукът» ще ви разкаже за нечувания смисъл на живота и че във всеки човек звучи една тайна.